Моя глас е много мъжки такъв. Защо даде камерата на мене? Това е Макси. Ето и мама Петя. Макси ще проспи срещата според мене. Ето го Стефи. Стефи, кажи здрасти, мам. Това е майка. Това е Миленка. Миленче! Здравей, Лен! Здравей! А това е мама. Айде, мамо. Чакай. Стана през тебе да ме карам. Мамо. Бау, бау, бау. Бау, бау, бау. Тя е сънена още. Да. А после пак. Те, че въобще и аз не мога да ги свана много. После е Габи. Това е собственичката на камерата. Габи, засмей се, Лен. Какво става, Бубо? Чакай види камера, вече е свикнала. Здравейте. Здравейте. Чакай сега да ви настъпя. Ето мама Христи. И Сега да не разтаковаме бебето от сега. Сравнително прилично. Да. Махаме се бързо. И още една априлска мама. Неизвестно. И бебе Ани. Здравей. Една усмивка бързо. Айде, усмихни се, махни бибата. Тути. Ани. И ние, ако бяхме момиче, щяхме да се казваме Ани. Така ли? Да. Голямото ми момченце вика на доктор Марков, като видя, че ще имам пак момче. Поне 15 прави. Браво! Ай сега малко по-различен зум. Ай така. Браво на вас! Мирата обаче